отбраната на Крумовград. Юга към Турицов. Този път Юга директно центрира! И какво попадение на Тобиас Хайнц! Зашеметяващ гол на Тобиас Хайнц и първото попадение за ЦСКА през този сезон в FB Лига определено ще бъде запомнено. Прекъсно изпълнение на норвежеца, което не остави никакъв шанс на Янко Георгиев. Определено може да спори за едно от попаденията номер едно на тази кампания. Уау! Брилянтно! Каквото и да се каже за този гол на Тобиас Хайнц, все ще бъде малко. Тук отбраната на Крумовград се... Първоначално остана да лежи на тревата, след това като видя, че топката е за Левски и се изправи много бързо. Преслав Бачев, меко подаване в наказателното поле, получи отново везде също. Елджимили може да стреля, Елджимили прави го! 3-1 за Левски! Ето го героят в синьо. Екстаз в синята гитка. Левски повежда с 3-1 и отново връща двата си гола преднина. Този път с левият крак. И само каква точност, прецизност и насоченост от Джават Елджимили. 3-1 за Левски, много бързо. Емоциите, амбициите, които бяха породени в жълто-черния лагер от попадението на Мартин Секулич, са потушени. Все пак видяхме как от нищото буквално двата отбора могат да си отбележат гол. Не си получава. Екпете и добре тръгна, само че неговият съотборник не го видя. Фон Витри сега може да стреля и го прави. О, какво попадение! Лудогорец открива резултата, а Слак Фон Витри бележи изключителен гол във вратата на Етър. Не се лъжа, Георги Александров до последно се опита да скъси дистанцията. Но в подобна надпревара няма как да очакваме нещо по-различно. Ново центриране сега в наказателното поле. Справя се Етър поне към момента. Изстрел обаче от далечно разстояние. Какво попадение! Франко Русо по подобие на своя съотборник Аслак Фон Витри от първото полувреме успява да отбележи страхотен гол във вратата на Мартин Величков. Без да се замисли обаче Русо успя добре да изстреля топката и да не остави абсолютно никакви шансове на Мартин Величко. Директен подход или опит за директен подход от Локомотив София, само че Алан Диас не успя да комбинира с Калян Кръстев, което веднага дава възможност на Матеус да отбележи феноменален гол. 3-1 за Локомотив Пловдив. Матеус, след като не успя да засече центрирането на Джовани, преди малко сега остана в преди позиции и поредната безобразна игра на Локомотив София в дефанзивен. И той доближава Локомотив Пловдив до крайния успех. Колко време имаше на разположение Матеус тук? Венцислав Керчев действа от ляво като халфбек, от дясно Ертан Тумбак. В средата на терена са Иван Минчев и Стоев. Маркираме опасност, създадена от Момчил Цветанов. Прекрасно изпълнение, 20 секунди след началото на второто полувреме. Ботевратца започва втората част по начина, по който завърши и първата, с възможност пред Николай Кръстев. Още едно статично положение, което Бабакар Дион ще изпълнява. Пак от същата страна от вратата на Косто. Фистрел и този път грешка няма. 1-0 за Локомотив Пловдив. В 22-та минута Хорхе Сегура бележи второ попадение за централния бранител с фланелката на Локомотив. Първо през този сезон за Хорхе Сегура, а то дава аванс на черно-белите в средата на първото полувреме срещу Ботевраца. Успява да прати топката във вратата на Костов. Хванат в крачка. Хорхе Сегура направи нужното, за да може да прати топката във вратата на Красимир Костов. Докосване от Костов, докосване до градата. Нито едно от тези неща обаче не успя да спре Хорхе Сегура. Доста технично изпълнение в крайна сметка се получи от централния защитник.